Тези очила за четене са специално проектирани за възрастни хора с отслабващо зрение. Леките и стилни очила се сгъват до размера на запалка, което ги прави изключително удобни за носене и лесно се побират в джоба или чантата. Без значение дали четете вестници, следите новини или използвате мобилен телефон или компютър за продължителен период от време, тези очила ще ви предоставят ясно зрително изживяване, намалявайки уврежданията от синята светлина и защитават очите ви. Уникалните HD лещи защита от синя светлина ефективно филтрират вредната синя светлина от екрани, като дори при продължително носене не водят до умора на очите. Дори малки текстове или печатни материали ще бъдат ясно увеличени няколко пъти, перфектно отговаряйки на ежедневните нужди за четене. Освен това, лещите са специално подобрени, устойчиви на ултравиолетови лъчи, намаляват изсушаването на очите и са удобни за носене, като не предизвикват замайване. Рамката на тези очила е изработена от висококачествена чиста сплав, с ръчно изработена прецизност, устойчива на износване, здрава и трудно податлива на деформация. Дори след многократно сгъване, те не са склонни към счупване. Те са лесни за носене и могат да се поставят в джоб или чанта при пътуване или ежедневни дейности. Специалната кутия не само осигурява лесно съхранение, но и защитава очилата от външни повреди. Тези очила не са просто средство за корекция на зрението, а и внимателен подарък за вашите родители или възрастни близки. Без значение дали шофирате, четете, пазарувате или гледате сериали и играете на мобилен телефон у дома, те ще станат полезен помощник в ежедневния ви живот.